В Караманово първо хората са много добри. И една характерна черта – много гостоприемни. Караманово е едно от най-хубавите села в цялата община. Трябва още малко. Пътната инфраструктура за сега не е толкова добре, но с тенденция на времето се опитваме да оправим всичко. Ние тук се познаваме, общуваме се. В града хода само на разходка. Аз без моето село не мога да живея. Караманово за мен е моят живот. Селото е създадено много отдавна, още през 1493 година има първи сведения. Било е малко по-надолу, но когато се е появила чумата, е преместено в този край на селото, където е нямало чума. Поминъка на селото са работниците, които работят в Бяла и в Свищов главно. Населението на селото е 700 човека, като до сега нямаме кражби, нямаме криминални престъпления, които да развалят селото. От 2018 година съм директор на детска градина Радост, село Караманово. Родом съм от село Караманово и цял живот съм работила в моето родно село. Тук се обучават деца в смесена разновъзрастова група, защото децата са малко и възрастта е от 2 до 6 годишна възраст. Децата тази година са 17 на брой. Децата заминават за чужбина. Това е. Родителите заминават за чужбина, естествено и децата с тях. И има такива, които се връщат. Просто текучеството е голямо. Отписваме, записваме дечица. Слава Богу, че и има детската градина. Това е един голям плюс за нашето населено място, защото ако се разходите в другите населени места, може да видите, когато няма детска градина, когато няма училище, просто няма живот в населеното място. Казвам се Диана Борисова и съм директор на основно училище Христо Ботев от почти 10 години. И работим в малък колектив с 6 учителя, включително и мен, и с 2 помощен персонал. Училището ни е малко. Обучават се около 33 дечица от само и единствено от населеното място в Караманово. Нямаме пътуващи ученици. И учениците ни са от 1 до 7 клас. Проблемите ни са свързани с това, че намаляват броят на учениците в училище, както и населението в село Караманово. И това следва, че и финансовите ни проблеми са големи за решаване, защото бюджетът на училището се формира от броят на децата. И това ни създава страшно много проблеми. Нашите ученици намаляват, защото хората в населеното място се преместват да живеят в по-големите градове, където има работни места, или другата част от хората заминават за чужбина. Вземат заедно с тях децата си и просто населението ни се стопява в течение на годините. От 5 години работя в пощенска станция Караманово. С желание работя. Работата ми е много разнообразна и в същото време много отговорна. Задълженията са ми много. Основно едно от най-големите задължения е изплащането на пенсиите на възрастните хора. Имам доста пенсионери, на които извършвам тази услуга. След това идва ред на изплащането на социалните помощи. Също имам такива доста услуги. Инкасирането на сметки за ток, вода, телефони.
все още има доста хора, които обичат да получават и да четат вестници. Това е най-големия брой, които обслужвам. Също така писма се получават и колети, пратки, които се налага по домовете да бъдат доставени от мен. Когато наближат празници, например Нова година, Баба Марта, 8 март, изпращат се и картички, мартеници. Имаме възрастни хора, които живеят сами и за тях голямо удоволствие, когато се получат вестника. Дори се абонират и за 2, за да имат някакво разнообразие, защото на това разчитат най-вече, освен на телевизия. Има различни съдби, различни хора. Караманово е било голямо село с повече население, деца, млади, стари хора. Кипяло е живот. Автобуси са преминавали през селото, а сега, за съжаление, нито един автобус не минава. Хората и да искат да пътуват с автобус, нямаме такава услуга. Но все още има хора, но не е това, което беше. Много се надявам да има бъдеще, да се завърнат млади хора в домовете на родителите си и да кипи отново живот, какъвто е кипял преди години. Казвам се доктор Николай Искаров, общо практикуващ лекар. В селата практиката ми е Новград. От 2014 година, юли месец, обслужвам вече 5 села. В това число и населението на село Караманово. Много често тези хора са самотни, живеят дори и двама, но са вече възрастни, трудно се обслужват, което налага помощ от близки. Имам случаи, когато децата, близките на такива възрастни пациенти идват и ги настаняват. Тогава ми е много тъжно, когато трябва да се настани един такъв човек в старчески дом. Значи той е могъл примерно да отгледа 4 или 5 деца, а сега тези 4-5 деца не могат да гледат баща си, респективно майката. Моя милост, аз също съм пенсионер от няколко години, но няма кой да работи и продължаваме да работим тук. Тук се ожених и си останах на село. Започнах първо в детска кухня. Готвех на бебетата. Свързана съм с тук, не ми се ходи на друго място да работя. И накрая започнах тук в патронажа да готвя на старите хора. Различни яденета и мусака. Ако е едното постно, другото е местно. Редуваме. Един ден супата е местна, на другия ден е постна. Сутрин съм в 6 часа тук. И започвам подготовката на яденетата. И до 9 и нещо трябва всичко да е приготвено и да почне да се разнася. Казвам се Милена Ангелова. Работя в домашен социален патронаж в село Караманово вече от 22 години. На длъжност касиер-домакин. Моята работа се състои в това. Първото, което видяхте, е разнос на храната. Следващото, което е не по-малко важно, аз се грижа за всички счетоводни неща. За хората социалния патронаж е много. Те са много доволни, много благодарни, много са добри, винаги са много усмихнати. Много си ги обичам, както и те мен.
Аз вече с годините ги познавам хората и съм разбрала тяхното отношение. Те са просто като малките деца. Казвам се Параскева Георгиева Тодорова от село Караманово и много съм доволна. Изказвам хиляди благодарности на тия момичета, които всеки ден ми носят топъл обяд и ме отменят, за да мога да се грижа повече за моя съпруг, който има 4 инсулта. Стола съм го открил 2005 година. От тогава съществува и действа за старите хора да бъдат обгрижени и обслужени. Много добре, много сме доволни. Има тъжни истории, ама ние нищо не можем да направим. Децата им са настрани. Чакайте. Децата им са настрани и затова те гледат и те с някого да сменят 2 приказки и ние като отидем, говорим с тях, така да ги разтушим. Има някои пък нямат деца и са самотни. И това е връзката с околния свят. Поръчват ни и да вземем това, да им купим, да им занесем хляб. Много пъти съм плакала, много пъти. Много пъти съм изживявала тяхните проблеми, като съм им съчувствала искрено от сърце. Много пъти те са преживявали моите. Църквата в село Караманово през 1868 година само за няколко месеца е построена от бърциговските майстори, разбира се и с помощта на местното население. И проектът е на Колю Фичето. Когато е започнал да прави моста на Бяла, е изпратил писмо до бърциговския дюлгерски еснаф да му изпратят най-кадърните. И наистина те му изпращат седмина. В седмината са се оженили за караманченки. Аз мога да кажа, че се вълнувам, защото този храм има ръка и моя дядо Христо Арнаутина. Той е бил строител. И строител е бил и баща ми. Явно са били много добри строители, за да ги приеме Колю Фичето в строежа на неговите храмове, мостове. Тях ги няма, но църквата я има. И така се пази и вярата. Казвам се Диан Филипов. Развивам собствен бизнес в село Караманово. Дърводелец съм, занимавам се с производство на мебели. Завършил съм дърворезбарство, практикувам и дърворезба, но по-рядко. Чувствам се много добре да развивам дейността си в селото. Настрани от шума на големия град. Тук много така се настройвам за вдъхновение, да развивам нови неща. Мебелите, които правя, са изцяло по мой проект, по поръчка, съобразено с изискванията на клиентите. Интернет има навсякъде, с собствен автомобил можеш да стигнеш до където искаш. Просто тая тишина, тази ненатовареност на ежедневието е според мен най-големия плюс за това да развиваш нещо и работиш на село. За мен няма значение къде живееш. Важно е дали обкръжението, в което живееш, те удовлетворява и можеш да се развиваш. Надявам се да има повече хора като мен, които да се осмелят да предприемат нещо в село или да не се чувстват ограничени от това, че са по-настрани от големия град и да мечтаят. Казвам се Филип Филипов, пенсионер.
действащ агроном до 2016 година, след което постъпих в поземлена комисия в Общинския център в Ценово. Аз винаги съм бил оптимист. Очаквам по-добри времена. Очаквам младежите да намерят почва и това, което го изкарват в чужбина, да го изкарват в България. Това ще ги докара. Лошото на България е, че младите хора са извън страната. А за да търсим прогрес, трябва да го търсим в младите хора. С тая огромна площ, която разполага Караманово, има бази, които могат да се развият. Въпрос на условия. Трябва да им бъдат създадени условия на младите хора, за да могат да намерят препитание. Аз съм Стефка Ангелова от село Караманово. Занимавам се с земеделско стопанство, така да кажем, с пчели от доста години насам. Най-главният участник е баща ми. Ние сме, така да кажем, учещите се от него. И това е пчелина ми в село Караманово. Аз съм живяла в чужбина дълги години. Може би 12 години в Италия, пак в селце, отдалечено от големия град. Там просто наредбата е голяма, наистина. Всичко си има ред. Тук гоним ги. Гоним ги. Не знам кога ще ги стигнем, дето викаше Тодор Колев. Въпреки че ако си насочим усилията тук, може би и с малко помощ, естествено, от държавата, би трябвало да се възроди българското село. Караманово би могло да бъде селото от едно време, от това, което го познах аз от детството си, което наброяваше почти 3000 души и живота кипеше наистина. Надявам се да поемат дъщеря ми, синът ми и той също идва тук, помагат много за момента. Тя вече е от 5 години, 5-6 години тук и благодарение на тях, понеже те са по-навътре с новостите, четат много, макар че практиката им е малко, обаче много четат и благодарение на тях успяхме да участваме по програми за пчелите. Шанса е в младите. Ако успеем по някакъв начин да привлечем младите към селата, ще има бъдеще не само в това село, ами в много села в България. Казвам се Петя Герасимова и съм секретар на Народно читалище Светлина, 1905 година, село Караманово. Работя от 6 години в читалището. Това е моят живот. Народно читалище Светлина 120 години носи своя дух и култура. Нашата дейност е много богата. Библиотеката ни е мястото, където най-любознателните хора търсят най-новите книги, които ние осигуряваме. Нашия библиотечен фонд тази година се увеличи с 270 книги. Най-ярко е изразена дейността на колективните ни състави. Женска фолклорна група от Извора, танцова формация Колорит, театрален състав Искри, които разнообразяват нашия живот на селото. Ходят по много фестивали, затова говорят тяхните медали, грамоти, дипломи, които получават. Да ти видя, мило ли бебелото лице, да ти видя, мило ли бебелото лице. Към читалището участват от най-малките до най-големите, но колективите ни, женската певческа група е от жени, танците не само пак е от жени, театралите вече, театралният ми състав е смесен, мъже и жени.
много емоции създават, много радост, много вълнение. Читалището те държи жив, без читалище няма живот. Обществото в село е по-различно от обществото в града. Ние някакси, понеже се познаваме много добре и взаимно търсим уважението преди всичко към възрастните хора в селото и се обичаме децата. Аз съм си избрала селото. Тук е хубаво, спокойно, приятно, добре се живее. Идеално за израстването на децата ми. Перфектното детство са се изкарали тук. Казвам се Мартин Борисов, село Караманово. На 29 години съм и съм председател на ловната дружинка. И в Караманово са 50 човека. В близките села има дружинки по 30, по 40 човека. В нашия край е предимно фазан, дива свиня, елен, сарна. Днешния лов е на фазан. Лова на фазан протича индивидуално с кучета за фазан. Кучето застава на стойка, дига фазана и оттам се стреля. Това е за мен живота лова. Най-доброто усещане. Ангел Димитров се казвам. От 40 години съм ловец. Зимно време и най-вече аз ловам на свински лов, на дива свиня. Той ми е любимия лов. Ами, тъй съм тръгнал, тъй съм започнал и много емоции има в свинския лов. Иван Блажев се казва, Караманово. Земеделец. Трябва много да се внимава. Ранено прасе му ти отнеме живота. Тъй, че мъжки спорт. Аз съм роден на село, работата ми харесва, устроил съм се тук, работим двамата с сина ми. Предимно по жертвите, викаме там още едно две момчета да возят и града още не ме влече. Живяла съм в град година, опитах се, но това не е моето място. Тук е много спокойно, въздухът е по-приятен, растенията, животните, дърветата. Моята градинка, тя ме държи жива, бодра, жизненоспособна. Зеленчуците, които си произвеждам. Много хора започват да се завръщат от чужбина, тегли ги земята, започват да се занимават с земеделие. И съм силен оптимист, че ще ни има. Трябва да направим условията да са по-добри от другите държави, заплащането също и тогава може да очакваме да си дойдат. На село е най-хубаво да се връщат. Тогава ще оценят природата, живота, тишината, спокойствието. На село е хубаво. Не е казано, че трябва да има само големи заводи и промишлени предприятия, а може и с селскостопански труд, с животновъдство, със собствен бизнес могат в село да живеят и да се реализират. Оптимист съм, може би защото много силно обичам селото си и хората около мене са така заредени, да се надявам, че може би селото ни няма да угасне.